На финала поглед към Олимпийските игри, Българският олимпийски комитет с остра декларация срещу участието в Олимпиадата на две боксьорки, не издържали теста за пол. Скандалът с тях се разраства. Италианската боксьорка Анджела Карини се отказа да се бие с опонентката си, алжирката Имана Халиф, още след втория удар. Така боксовият матч продължи по-малко от минута. От Международния олимпийски комитет заявиха, че те са жени по паспорт и това е достатъчно. Точно 162% повече сила на удара беше измерена и на Иман Халиф, и на Ли Нютинков в сравнение с тази на жена. Интерсекс състезателка на Олимпиадата в Париж, Ли Нютинк от китайско Тайпе. Те са дългогодишни боксьорки и двете. Аз всъщност имам загубен финал срещу представителката на китайско Тайпе. 2018 година загубих финал в Индия. Но към този момент никой не знаеше, че те всъщност не са жени, защото не бяха правени такива тестове. След като Имане Халиф и Лин Кютинг напредват с бокса и достигат челни позиции на големи финали, те са тествани за пол и дисквалифицирани от световното първенство по бокс миналата година. Реално и двете състезателки още при раждането си са записани като жени, но при тестове за пол се оказва, че са с XY хромозоми. Ако те толкова много държат да се състезават, нека се състезават при мъжете. Да видим дали ще се чувстват по същия начин. На европейската ни шампионка по бокс Светлана Станева най-вероятно също и предстои да се изправи срещу Ли Нютинг. Светлана няма да се откаже от срещата. Дори на някакъв етап напред в надпреварата да се окаже срещу Ли Нютинг, тя няма да се откаже. Тя е мъжка момиче, тя е българка и ще се бие. Въпросът е до каква степен това е нормално. И са жени, въпреки че имат мъжки хромозоми. Става въпрос за жени, които са родени като жени, през цялия си живот са се самоопределили като жени, състезавали се като жени и под никаква форма никой не е поставил на съмнение тяхната полова идентичност. И в конкретния случай ние нямаме мъж, а имаме XY жена. Когато тези състезателки са падали в техните състезания, абсолютно никой не е подвиганал въпроса тяхното кариотип.